гостът ни днес също е разпознал една силна страна на нас българите и това е силата ни в областта на компютрите. За какво става въпрос? Ще разберем от самия него, от Светлин Наков. Светлин, благодаря, че така дойде в студиото и също ни изчака да се приготвим. Между другото, аз реших да се пробвам. Имам едно пликче с въздух от Младост 4, 1,99. Това е на сметка. От Кремиковци, защото ми липсва, не съм и ходил там скоро. Знам, че вече като го няма комбината от планината слиза хубава. Чист хубав въздух. Да. Без майтап ще ми го купиш ли? Това е 1,99. Не. Добре, аз ще инвестирам само в твоите начини. Добре, искам да ти прочита един интересен лист тук, който има. Лари Пейдж, лично богатство 20 милиарда, Сергей Брин 24 милиарда и двамата основатели на Google, знаеш. Стив Чен 300 милиона, личен капитал, основател на YouTube и Бил Гейтс 72 милиарда. И въпросът ми е следния и нямам търпение да ти го задам. Смяташ ли, че след 10 години най-популярните и богати имена в компютърния бизнес ще бъдат българи? Ами... И в момента има българи, които са го докарвали до към 50 милиона от компютърен екзит в Силикон Вели и в големите там места, където се прави наистина тая индустрия. Но аз вярвам, че ние трябва да работим за това нещо, защото то не става е така, нали? Това да си предприемач означава да си скъсаш от бачкане. Това означава да имаш идея, която променя света, и да успееш да я реализираш. Добре, каква е твоята идея? Защото тая идея изглежда умопромъчаваща. Ти вярваш, че България в един ден може да стане алтернатива за Силикон Вали, да го казват, в Калифорния? Силициевата долина на Европа е моята мечта. И това вярвам, че може да стане чрез топ образование в технологичния сектор, не само софтуерна технология и други, и предприемачески дух. Наистина, българите имат такъв, но нямат образование, нямат образователна система, нямат доста от другите неща. По някакъв начин предприемчивостта им е била намалена и унищожена от социалистическата система, но лека по лека тия неща се възстановяват. Ние в момента имаме една от така силните в Европа екосистема за предприемач, само че няма пари, но пък има будни хора. Така че моят проект започва с образованието. Образованието на хиляди млади хора в технологичната индустрия, най-вече кажи, за софтуерни инженери. Кажи точно какъв е твой проект. Съвсем ясно да го чуем, твоята кауза. Моята кауза е да дам професия и работа на хиляди млади хора и то в софтуерната индустрия, как? Която е най-търсената, може би, в света. Как? Ами чрез образование. Аз това вече го правя повече от 10 години. Имах първо фирма за курсове по програмиране, да я кажем. Почнаха големи да ни стават клиенти. Един от нашите клиенти накупи. Така създадохме в един момент и софтуерната академия на Телерик. Тя беше доста голяма и мащабна, но аз продължих с тази идея и реших, че трябва това нещо да еволюира и да станем по-голямо от университетите и да доби така много по-голям мащаб и много по-голяма популярност и да порасте. И ти реши да основеш университет? Да. Добре, да, в другите университети се учи някои подобни неща, се учат там? Да, например, колко е твърд бетона в технически университет, учат софтуерните инженери, а софтуерните инженери, които в кавички заглавието на професията там е софтуерен инженер, учат в, да кажем, диференциални уравнения, елиптични криви и други такива неща, които нямат нищо общо. Защото нашата образователна система няма връзка с реалността и всъщност какво ще учат софтуерните инженери, казват не фирмите, които не имат тия софтуерни инженери, а казва професор Иванов и професор Петков, които ако не си вкарат предмета материалознание в тая система, те трябва да си ходят от този университет. Значи не ги интересува, това като излезат хората, как ще могат да приложат това, което учат. Въпросът е да се налива знание и то разнородно знание, всякакво. Ами аз не би го нарекал дори и знание, защото знание, което не е обновявано последните 50 години, без не е update. Знание. То си е изгубило стойността. Нали, аз съм учил база данни в Софийския университет и те бяха доказателства на теореми, математика. Ами това ли са базите данни? Добре, значи, че ти си намерил една ниша и тя съществува и нишата е липсва точно такова образование,
към което ти сега си се насочил, и на второ място си видял, че има много потенциал в България по отношение на програмиране, на софтуерни. Нишата е очевидна, защото ако отворим един сайт за работа, има стотици такива, и видим какво са търси, ами търсят са IT специалисти, най-вече софтуерни инженери или програмисти, простичко казвам. Е, това ли е бъдещето? Близкото бъдеще, следващите 10 години? Ами, докато не се напълни тая ниша, това е бъдещето, а тая ниша няма скоро да се напълни, тъй като всяка една друга индустрия, да кажем фармация, да кажем строителство и така нататък, все повече използва компютърни и IT технологии. Тоест, тук ще имаме още растеж. Моето мнение е, че бъдещето е в технологичните индустрии. Там са иновациите, там е развитието. Добре, не е ли много смело 1500-2000 студента да очакваш? Какъв период от време е това? Значи, аз се радвам, че е така. Ама доста... Първо, не очакване. Това е нещо, което сме го правили. Ние сме с 4 преподавателя в софтуерната академия, която аз напуснах есента, за да се посветя на този проект Софтуерен университет, който е следващата стъпка. Ние обучахме 1000 души. 4 преподавателя и 1000 души. Факултет по физика. 200 преподавателя, 150 студента. Само сравнение някакво да направим баланс на ефективността. И разбира се, от нашите хора 185 завършиха, 185 почнаха работа и от другите дет не завършиха, от тях почнаха работа, защото вече толкова е... Почти 100% е успеваемост. Ами да. И реално е над 95 и останалите 5% не търсят работа, затова не са почнали. Просто не търсят. Търсенето е безпощадно, страхотно. Значи фирми отказват проекти примерно за 3 милиона лева. Ей сега, една фирма ми се обадиха при няколко дни. Вика, имаме проект за 3 милиона лева. Подписали сме договор и не можем да го изпълним. Това са външки фирми или вътре? Български фирми. Говорим за българска фирма. Трябват ми, вика, 5 програмиста за ембедед устройства да правят доста сложни неща. Някакви там системи за телевизионно разпръскване и такива неща. Примерно, този проект беше такъв. Ембедед устройства, да, които там през оптика прекарват телевизия и такива услуги. Значи, ако млади хора примерно искат да живеят в България и да правят пари, могат да го правят. Със сигурност. И това е един от пътищата. Една от простотиите на българина е, че той си мисли, че чужбина е по-добре. Значи, по отношение на софтуерната индустрия, това просто не е вярно. Защо? Защо? Защото аз, например, ходих в Дъблин на интервю за работа в Microsoft и ме апрувнаха, т.е. минах всичките интервюта, говорих с шефа на Development центъра там, който е големия директор, и ми предложиха 59 000 евро заплата, която само 1500 евро, от която 40% са удръжки. Това е годишна заплата, не? Да. От което колко се явява, значи под 5000 евро на хартия. Uh-huh. Като махнеш данъците, остават 3 и от тях 1500 сте само жилището. Uh-huh. Тоест, да, един софтуер инженер в чужбина живее много по-лошо, отколкото един софтуер инженер в България. Защото стандарта, който е по-нисък тук, е пък да, подобни заплати и ето откъде идва разлика. Ние получаваме подобни заплати на външните пазари. По-ниски са, факт, но са подобни и се живеем с български стандарти. Така че е глупаво човек да търси реализация в чужбина от гледна точка на пари. Ако целта му е развитие, да, ако искаш да работиш, примерно да правиш наука, да правиш ракетни системи, нали, понеже България не се правят, отиваш там. И затова има смисъл физиците да ходят там, музикантите да ходят там, защото, нали, България няма толкова възможности, но за програмистите няма смисъл. И ние наистина, българите, имаме талант за това нещо. Това, нали, казвате ли им го, като дойдат в университета? Казвате ли им, вижте какво, не искаме само да ви налееме знания, ми искаме да ви покажем, че вие може да практикувате тази професия в България и да изкарвате добри пари. Те го знаят. Те го знаят. Защо трябва на един програмист да му кажеш? Все някой от неговите познати е бил такъв или познава такъв и знае, че на програмист... А ученето навънка? Ученето навънка съпоставено с ученето в България във вашия университет? Ученето навънка, сега ако кажеш, че ще бъдем университет номер едно в света, сигурно няма да е вярно. Сигурно там някакви от сорта на MIT и Станфорд може би ще са по-добри. Най-вече заради това, че имат по 100 кандидата за едно място, което е достатъчно, даже и да не ги обучаваш, само това, че от 100 си избрал един най-добър, това е достатъчно да си по-добър от другите. Така. Но със сигурност образованието за софтуерни инженери почти никъде в света не е добро. Аз съм ходил, например, в техническия университет в Мюнхен, който се води един от най-добрите в Германия, че там не беше по-добре от Софийския университет.
пак хората си учаха от книжки вкъщи, пак като почнат работа, учаха на работа, което е нормално. При нас винаги е било само образование. Отиваш, молиш се някъде да те вземат на стаж, евентуално дори без да ти плащат, само и само да можеш да се закачиш някъде, да видиш как хората го правят, за да се научиш. Липсва практика. Практика, практика, практика. Има само един начин човек да учи и това е учене чрез правене. Кажи ми някои различни неща за твоя университет, за вашия университет. Три изпита в годината. Първо имаме три приема годишно, защото пазара не му трябват кадри само септември. Да, не три изпита, три приема. Второ имаме три семестъра годишно, защото не правим почивка и защото сме ориентирани към пазара. Трето, след първата година при нас е нормално да се работи. По план се работи. Защо? Ами не е тайна, че цивилизованите, напредничавите студенти, отличниците, добрите студенти в един университет, ми те след първи курс почват работа. Къде не е така? В НБУ ли не е така или в УНСС или в техническия? Учат и работят паралелно. И ни казахме, добре ли, защо трябва по документи уж да ходят на лекции, пък да не ходят на практика? Дай да го направим истинско, пазарно, реално. И какво направихме? Първата година е много яко учене, защото наистина човек трябва да докара едни 3000 часа практика, за да научи тая професия. Тя не е лесна. Изобщо не е лесна. След това те започват работа и учат паралелно, като ние много им разреждаме натварването и предимно правят проекти, за да научат да кажем компютърна графика или интелигентни системи или управление на софтуерни проекти по скръм методология и така нататък. Може би няма нужда чак толкова технически да разказвам, но с две думи учим ги на това, което един работодател би направил. Тоест, ако вземем последните 200 обяви за работа в софтуерната индустрия, направя едно пресичане. Ето тия общите допирни точки на всички работодатели, ето на това ги учим. Това са технологии, уеб, бази данни, мобилни приложения, програмиране, Linux и така нататък. Буквално вие им слагате хляб в ръцете. Слагаме им практиката, хляба, професия и добре, работа да за хиляди млади. Ще завия малко и ще задам следващия въпрос. Ако един ден в вашия университет има явлението студентска окупация, какво ще правите, ако окупират този университет? Ами ако окупират университета, ще видим за какво го правят, защото аз съм за хората да са активни, да са будни и да си търсят правата и да протестират. Вече за формата ще го мислим. Всеки случай ние винаги може да се обучаваме онлайн и без да имаме сграда. Какво мислиш за това един политически въпрос за задължителното гласуване, ако се приеме такъв закон? Аз съм твърдо за. Трябва, значи по принцип това е против права, конституцията и нататък, но по-малко ще управляват хора, които нямат и основно образование, което се случва в момента. Тоест, трябва да се даде възможност на хората от чужбина, точно най-топ стойностните българи, които не живеят вече в България, да могат те да избират кой ще го... Добре, и един последен въпрос. Какво би казал на бъдещите студенти? Не само във вашия университет, но... Стига се оплаквали да почнат да бачкат и да си инвестират в своето бъдеще. Значи българин някой го е научил, че трябва да му дадат работа. Това е грешен термин. Някой го е научил, че образованието е еднократен акт. Това е простотия. Човек учи цял живот. Значи учете, бачкайте, старайте се. Вижте какво се търси, ориентирайте се, търсете си начин, а не оправдание. Чукайте на вратата, ще ви се отвори. Господин Наков, благодаря ви, че ни гостувахте. Благодаря много. Благодаря. Уважаеми зрители, представих ви Светлин Наков, човек с една интересна мечта за България. Може ли да станем новата Силиконова долина? Защо не? Както казва Исус Христос, ако можеш да повярваш, всичко е възможно.